Днес ще разгледаме един праг на Honda Civic 2017 година, как изглежда отвътре. Ето това е вътрешността на прага. Доста ръждясъл. Сега ще го обработим с консервант на Fluidfilm. Един от най-добрите консерванти. Характерно за него е, че той се движи като паузи в самата повърхност, капилярно се разнася и прониква в абсолютно всяка част на прага. Във времето превзема абсолютно всяко местенце от прага и го защитава от ръжда. Нанесохме препарата с оригиналната дюза за Fluidfilm и сега да видим какво се е получило вътре. Ето го. Ето така изглежда. Хубаво, дебело е покрито с Fluidfilm, който сега започва, той е пенетрант и започва да прониква в ръждата. Този процес никога не спира. Той прониква докато не влезе навсякъде и пази, в години напред пази ръждата да не може да се събуди. Изолира я от кислород, изолира я от влага и по този начин спира нейното развитие. Това е най-доброто, което може да направите за един ръждясъл праг. И ние ще дадем 10 години гаранция на тази обработка, като всяка година ще я проверяваме дали има развитие и дали има нужда от още материал. Хубав ден от нас!